Българското подземно газохранилище Чирен е пълно до над 90% от техническия капацитет за съхранение, съобщават от Държавното енергийно дружество Булгартрансгаз. Това се случва за първи път в историята на съоръжението на такъв ранен етап, поясни главният изпълнителен директор на компанията Владимир Малинов. Нагнетените количества природен газ ще допринесат в значителна степен за гарантиране на сигурността на доставките през предстоящия есенно-зимен сезон, като едновременно с това ще имат стратегическо значение за развитието на пазара на природен газ в региона, изтъкват още от Булгартрансгаз. От дружеството напомнят, че съгласно европейското законодателство е въведено задължение газовите хранилища в страните от Европейския съюз да бъдат запълнени на 90% от обема им не по-късно от 1 ноември през настоящата година. Междувременно проектът за разширение на хранилището в Чирен ще осигури увеличаване обема на активния газ до 1 милиард кубически метра и на дневните капацитети на нагнетяване и добив до 8 до 10 милиона кубически метра. Малинов обясни, че при изпълнението на строителните дейности по проекта за разширение на Чирен се гарантира безпроблемното и непрекъсваемо нагнетяване, добив и съхранение на природен газ при настоящите технически параметри. Разширението на газохранилището се извършва с държавна гаранция, подкрепена от Европейската комисия. Изграждането ще стане чрез нови експлоатационни сондажи и изграждането на компресорна станция. Част от плановете е изграждането на нов газопровод, който да свърже газохранилището със съществуващата газопреносна мрежа на Булгартрансгаз, който кандидатства за финансиране по RePower EU. От Комисията за енергийно и водно регулиране съобщават, че Топлофикация София не е извършила нарушение при начисление на сметките за месец април. Според доклада на регулатора, по-големите суми са в резултат на прогнозни начисления, по-ниски температури и по-дългия период на отопление в сравнение с миналата година, съобщава Националното радио. 94% от потребителите разчитат на изравнителните сметки, се казва в съобщението на КЕВР. От комисията напомнят, че срокът за обжалването на фактурите изтича на 31 август. В резултат, извършената проверка на комисията показва, че до 30 септември дружеството трябва да провери настройките на системата на автоматично регулиране и при необходимост да извърши инспекция на всички абонатни станции в топлопреносната мрежа. Целта е да не се допуска преразход на топлинна енергия. Разпореждането на КЕВР идва след проверки заради по-високите сметки за април. През второто тримесечие на тази година ТЕЦ Марица Изток 2 отчита генерирана загуба в размер на почти 70 милиона лева. В същото време компанията е индексирала заплатите на служителите си с 18% нагоре. Това показват данните от междинния финансов отчет на въглишната централа. На практика компанията излиза на печалба, но тя е стопена от над 190 милиона лева в края на март до малко над 128 милиона лева в края на юни. Все още не е ясно как ще завърши годината, но ако тенденцията се запази, е възможно дефицитът в хазната на компанията да се окаже сериозен. Причината за негативните резултати се крие в потеглилите цени на енергийните доставки рязко надолу от началото на годината, както и цените на квотите, които централата плаща. Освен това, през летните месеци токът на ТЕЦ Марица Изток 2 не се потребява толкова често заради високата му цена. За първите 6 месеца на годината ТЕЦ Марица Изток 2 отчита чиста печалба в размер на 128 милиона лева, което е намаление с 59,26% спрямо същия период на миналата година, която е била 338 милиона лева, показва още финансовият отчет. През изминалото първо 6 месечие общият размер на реализираните приходи от оперативна дейност е 933 милиона лева, при отчетени за същия период на миналата година 1,7 милиарда лева. Това означава, че общата приходна част е намаляла с над 45%. Припомняме, че с заповед на министъра на енергетиката централата участва в микса за битовите потребители. Китайският гигант в недвижимите имоти Evergrande е подал снощи молба за обявяване в несъстоятелност по глава 15 пред съд в Манхатън, съобщиха France Press, CNBC и BTA. Целта е да бъдат защитени активите на компанията в САЩ, докато се постигне споразумение за преструктуриране на дълга й. Процедурата по глава 15 от американския закон за фалитите има за цел да предложи механизми за разрешаване на случаи на несъстоятелност, включващи повече от една държава. Конгломератът Evergrande, натрупал дълг от над 300 милиарда долара, се оказва в затруднено положение през 2021 година, когато китайските власти затегнаха контрола над сектора на недвижимите имоти. Тогава компанията изпадна в дефолт и обяви програма за преструктуриране на чуждестранните си задължения през март.
Търговията с акции му е спряна от март на 2022 година. През юли Evergrande обяви загуба от общо 81 милиарда долара за последните две години след затруднения да завърши проектите си и да се разплаща с доставчици и кредитори. Нетните загуби за 2021 и 2022 година бяха съответно 476 милиарда юана или над 66 милиарда долара и над 14,7 милиарда долара, резултат от откъсвания на активи, връщане на поземлени парцели, загуби от финансови активи и финансови разходи. Съдебната процедура в САЩ започва на фона на страховете, че затрудненията на китайския сектор на недвижими имоти могат да заразят и по-широката икономика, чийто растеж вече буксува.